Тръмбеж. Най-коментираното видео в миналия акаунт на Steph Pro Max 12. Тази година на 13 юли 2024 ще ходим на Тръмбеж. Горен Тръмбеж. На горски горен Тръмбеж ще ходим и ще снимаме на връщането, а на 14 юли 2024 година ще ходим на горски долен Тръмбеж. И двата тръмбежа ще ги снимаме на връщане към село Драганово. Аз Steph Pro Max ще бъда с Cube 29, Attention 11 на втора скорости, а моя приятел MTB is the best ще бъде с Cross 27,5 хексагон 6-та версия, където той е с 24 скорости, аз съм с 22, но съм с по-тежки. Ще бъде много яко. Гледайте клиповете в YouTube акаунта на Гошо и Steph Pro Max и в моя акаунт на Steph Pro Max. Ще бъде яко, ще има много емоции. Ще се включим преди тръгването от Тръмбеж. Нали? Ще се включим тук с едно стори и ще кажем, че тръгваме и сме стигнали добре. И накрая ще ви покажем края. Това е от мен, Steph Pro Max. Чакайте в YouTube новото видео.